отново, драги съученици! Това е поредният епизод на канала ни. Днес ще говорим за благотворителната кампания на осмокласниците, за Денят на търпението и за личността година. Нашите осмокласници отново организират благотворителна кампания. Те отново събират дрехи за хората в нужда. Ако желаете да се включите, може да се обърнете към Моника Николова, чието фейсбук профил е в описанието на клипа. Предстои най-значимото събитие за тази година, именно личност на годината, което ще се проведе на 29 април. Все още сме в процес на планиране, затова бихме искали да се обърнем за помощ към вас. Може да изпратите вашите идеи и предложения за това как да се проведе събитието долу в коментарите. На днешна дата, 25 март, отбелязваме Деня на търпението. Към нас се обърнаха от Благоевград с предложение да се включим в тяхната инициатива по случай този ден. Направихме го чрез кратка презентация до информационното табло и информация, прочетена от класните ръководители. Довиждане до следващия епизод. Очакваме вашите предложения. Свържете се с нас на някои от долу посочените фейсбук профили.